искаш добра врата за своя дом? Ето няколко бързи съвета как да избереш. Фалцова с видими панти или без фалцова с невидими панти. Фалцовите врати са избора, ако се стремим към по-класическа стилистика на интериора. Докато без фалцовите говорят за модернизъм, минимализъм и придържане към по-съвременни интериорни тенденции. Покритието на вратата трябва да бъде устойчиво на износване и амортизация, като шампион в категорията е CPL. Вратите с това покритие са ценово достъпни, а тяхната повърхност е заздравена така, че да издържа на евентуални надрасквания, плюс това се поддържат много по-лесно. И на последно място, но не и по важност, особено за мен, цветът. Тук трябва да съобразим цветовата гама на останалата част от интериора. Това може да е цвят, който да бъде в унисон с стените и останалата част от мебелите. Или можем да заложим на контраста и да изберем цветови акцент, който да изпъква. А тук в Floor Decor имаме голямо разнообразие от цветове. Последен съвет. Категорията с цветовете по-добре я остави на жена си.